Здравейте, наши хора! Реших дойде да си пътувам из Баирчика, да си подама малко с вас, оти семия бал нога си тръгна от село. Някои от вас ме разбират, някои от вас няма, но които разбират, знаят какво е да си тръгнеш от село, да риш големия град, да изкарваш пари, оти в Родопи просто няма работа. Няма и трябва да оцеляваме някакси. И все тия бавно, като си тръгнеш от село и оставиш родителите ти далече са от тебе, чуваш ги само по телефоните как са, що са. Чудям се на хора са оти, са и са кой са ви заучни свой свят, има такава завист. Що просто не бъдем добри хора да си помагаме, да не се гледаме надменно. Никой няма с нищо повече. Днеска ходих на гробища да посетя починалите си близки. Там отиваш гол, там не отиваш с пари, нищо не носиш, отиваш завивата в едно одяло и си под земята. Това е цялата истина. И ние през живота си да се правиме на кой съм аз. Не знам, не мога да разбера, няма и да разбера никога. Живи и здрави бъдете, то всеки си знае през какво преминава и какво такова. Според мен трябва да бъдем добри хора и да си помагаме, защото това нещо е забравено отдавна. И трябва да се възвърне. И ако има един човек да ме чуе, ще съм благодарен наистина, че съм му променил възгледа. Колкото и малко гласност да имам на това нещо. Няма да са все забавни неща в свой канал. Гарам да си подам с вас, защото знам, че някои хора откликват на това нещо и наистина много ми пълни сърцето. Миналия път, като качих клипа с камейката, имах много позитивни отзиви, за което наистина благодаря на хората, че оценяват това, което правя. И така, както и да го казвам, колкото и път да го повтарям, няма хейр, нямаше да съществува без вас. Не съм инфлуенсър, не съм никакъв, не съм известен, не съм нищо. Аз съм си един човек, който си обича Родопите, обича си близките, уважава ги, уважава приятелите си и просто искам да ви покажа и на вас, че трябва да ги уважавате и да се радвате на всеки момент от живота, защото колкото и банално да звучи, той не е толкова дълъг, да знаете. Така че, ако пак ми изслушахте тия работи, наистина, благодаря ви от сърце. Искрено ваши са лихката. Чуваме се, виждаме се и се радвам всеки, който ми пише, ще му откликна и винаги ще си поправя мухабет с него. Няма такова нещо като известност или някакви други работи да са на това. Никога. Виждаш ли ме, кажеш ли ми здрасти, няма да те гледам като нахален, седни, са лихката съм, приятно ми е, на здраве. И така. Благодаря, който ме изслуша. Живи и здрави бъдете всички!